С Play 3 получавате най-многофункционалния Sonos плеер. Притежава 3 говорителя, един високочестотен и 2 средночестотни говорителя, проектирани за да ви гарантират висококачествено удоволствие от всичката музика на света. Контролирайте своето музикално изживяване от едно мощно приложение. Със собствената Sonos Wi-Fi мрежа можете да стримвате музика без граници. Play 3 се побира във всеки ъгъл на стаята с лекота. Лесен е за настройване. Започнете с Play 3 и Bridge. След време разраствайте системата в останалите стаи. Използвайте 2 броя Play 3 за постигане на истинско стереозвучене или комбинирайте с Sub и Play бар за безжично домашно кино Sonos 5.1. Play 3. Насладете се на всичката музика на света във всяка стая на вашия дом безжично.